Ива, какво става? Камъни реда. За какво ги редиш тия камъни? Строя си къщичката, бе. Тук на село ли? Да. И откъде толкова с камък? Събираме ги по селото, бе. По къра. Изхвърлят хората от разрушени къщи са борени. Ма това е много, бе. С това трактор ще ходим. Това е много камък. Събираме. Има. Бог дал. Работиш си сам, няма майстори. Не, аз обичам всичко сам да се справя с помощта на приятели, роднини. Значи камъни и цимент. Опитвам се максимално да строя с естествени материали. Нямам бетонна почва, на пръст съм. Нагоре ще е дърво и кирпич. И слама някъде, където позволява. Подът също ще е дървен. Таванът е от ламарина. Имам соларни панели за ток. Не искам да се свързвам към електроснабдяването, понеже искам да съм максимално независим от системата. Водата се събирам тук от дъжда, от навеса. За сега ми стига. И към ВИ-като не желая да бъда свързан. По-нататък ще направим една сонда, ще изкопаем за вода. И колко време ти отне тази къщичка? Ами, горе-долу година я строя. Като в началото беше само навес. Стоя така една година и тази зима почнахме да я превръщаме в къщичка. Може ли да ни обясниш каква е точно технологията, техниката на редене на тия камъни? Нещо трябва да се съобразяваш с нещо, като ги слагаш. С удоволствие ще ви обясня. Като за начало се изкопава един плитък канал, където ще е каменната стена. 30 см е предостатъчно, 40. И се насипва отдолу е такъв дребен ситен пясък за дренаж, да се оттича водата. Първият ред е добре да е с едри камъни, да държат здрава конструкцията стабилна. И нагоре играем тетрис, като е много важно да се разминават аглите на камъните, да няма много такива няколко реда камъни с да се съчетават. Аглите трябва да се разминават като редение на тухли, така. Така става най-здрава конструкцията. Пълни се обилно с цимент или вар или кирпич, както предпочитате, да не остават никакви пролуки да влиза вятър и влага. Има вариант за хидроизолация, който ще направим по-нататък и ще го видите вие лично. Така че мисля, че това е доста добър материал за естествено строителство. Гледате камъните на един ред да са на една височина горе-долу, за да може следващите на следващия ред, който застъпва, да стъпят по средата между два камъка, примерно, или да обхванат 3 камъка. И канапчето е много важно, много помага да следиш нивелацията, да следваш прав ъгъл, права линия, нивото да си знаеш. Правим пълнежа, запълването между двата реда. Най-важното е отпред и отзад да изглежда добре, по средата няма никакво значение какво слагате. Избирате си
безформени камъни, които не може да вкарате на лицевите части. И с тях пълните пространството, което остава между предната и задната страна. Малко циментче. И където нямате подходящи дребни безформени камъни, много добра работа върши баластата. За да не хабите толкова много цимент, ползваме максимално камъчета. Другото важно нещо е, че когато наредите един ред, не може веднага да слагате следващия върху него, понеже се разместват камъните, като почнете да редите върху тях нови камъни, ако циментът не е стегнал. Така че това е бавна работа, изискваща търпение. Още нещо важно да кажа. Ако използвате дървена конструкция около камъните, много добре лакирайте, импрегнирайте дървото, понеже може да изгние с времето вътре в каменната стена и после подмяната е много трудно. Затова се постарайте максимално да защитите дървото да издържи теста на времето. Байлоган каменоделеца. Пълен фейл. Не спейл. Пълен фейл. Значи, покажи. Трябваше този ръб да си замине. Ама си замина от срещния. Ще се научим. Да, какво ти е толкова голям двор? Ами, имам нужда от достатъчно пространство, за да стана независима екосистема, мини екосистема. Възнамерявам да си гледам зеленчуци, плодове, билки, кактуси, да имам няколко постройки за животни, кокошки, евентуално патки, кон. Може би по-нататък и някое млекодайно. Мисля да експериментираме с още естествени материали, да направим мини къщички за гости. Това между другото ми е временната първата къща, докато се установя тук, да имам къде да живея. Иначе по-нататъка планът е да постоянната ми къща да е куполна къща.
Мисля да имаме ботаническа градина с екзотични растения, езерце. Откъде ти дойде тази идея да се махнеш от нашето населено място, град Раковски, да се преместиш тук? Колко човека има в това село? Около 200. Да се преместиш в селото с 200 човека, откъде започна всичко? Просто след COVID пандемията осъзнах колко е зле в цивилизацията. Капитализмът е обзел всичко, манипулацията отгоре е много сериозна, хората са объркани и стресът и трафикът, шума, навалицата, претъпкаността в голямото населено място много ме изморяват. Имах нужда от повече природа, повече спокойствие и осъзнах, че това е моето място на село. Според мен най-добрият начин за борба срещу системата, порочната ни система, която ни измъчва и изтезава и изцежда до краен предел чрез консуматорско мислене и капиталистически подходи, това е да станеш напълно независим от нея. Максимално, то май не може абсолютно напълно, но максимално независим от нея, като сам си отглеждаш храната, сам си добиваш вода, електричество, сам си строиш и майсториш всичко, създаваш си сам строителни материали, с които да градиш и разбираш достатъчно много неща, за да не ти се налага да викаш майстори, да плащаш луди пари за всяко дребно нещо, което имаш нужда да бъде построено. Интернет изобилства от туториали, статии и видеа и всичко нужно, за да построите почти всичко, което имате нужда. Просто трябва да потърсите и да имате малко желание и свободно време. Това е. Тук мисля, че е редно да спомена как братовчеда ми след YouTube туториал всъщност се научи на занаят да плете тия дредове, но той ще каже по-подробно. Как от няколко видеа всъщност намери професия и живее свободно. Ами да, то стана от само себе си повече. Просто реших сам да се наплита на дредове. Научих се от YouTube, усъвършенствах го върху себе си. Впоследствие приятелчета плетох и имаше толкова много желаящи, че реших да пробвам да го превърна в бизнес и се оказа изненадващо успешно. В момента успявам да се издържам единствено от плетене на дредове, което сам съм научил от интернет. И също така построих си сам кемпер от бус, което всичко нужно за построяването му също видях от YouTube и се научих от там. Така че хора, не се съмнявайте в себе си, вярвайте си, пробвайте, няма нищо страшно дори да се провалите. Докато не пробвате, няма как да успеете. Също така, може би е важно да се спомене обезлюдяването на селата в България след смяната на режима, когато идва демокрацията. В момента България е супер неравномерно населена. Има толкова много свободни празни райски кътчета, които нас чакат. Да си вземем богатството от природата. Които се продават за супер смешни пари, хора. С парите, за които ще дадете в големия град да си купите малко апартаментче, на село може да си купите и построите палат. Връзката с земята е много важна. Много важна. Ходете боси, хора. Заземяването лекува. Излизайте на слънце. Слънцето лекува. Не се страхувайте. Да си изцапате ръцете. Да поизгорите малко.
Това ще ви даде много повече ползи, отколкото минуси. Цяло наша е отговорността на младите да се борим с тази система, която унищожава планетата и унищожава и нас самите, и морално, и физически. Сега всеки втори е с някакви синдроми, с някаква болест, ракове, какво ли не. И няма кой да се погрижи за нас. Лекарите, институциите, Световната здравна организация, те няма да се погрижат за нас. Трябва... Знанието го има и зависи от нас да го употребим и да дадем по-хубава почва на следващите поколения, на нашите деца, да живеят по-добре, не болни и свободни. Също според мен е много важно да се стараем да оставяме минимален въглероден отпечатък над света, понеже има предостатъчно хора и индустрии, които изчерпват благата на майката земя безразсъдно. Затова аз се старая да рециклирам, да използвам рециклирани материали за строежа си, природни материали, които добивам безплатно от земята около себе си. Като така, да, трудоемко е, да, изисква повече знания, усилия и умения, но се отплаща дълготрайно. Защото не знаете колко си вредите, като живеете в домове с изкуствени материали. Тази химия витае във въздуха навсякъде, боите, строителните материали, всичко, пластмасата отделя химикали, които влизат в нас постоянно и ни тровят. Ясно е, че не може да се спасим тотално от отровите на 21 век, но може да зададем новото начало и почвата за по-чист и по-човешки живот за напред. Доста вдъхновяващо. И така, хора, това ще е началото на новата поредица. Заглавие още няма, но ще показваме тук как се развиват нещата и как става този малък парадайс. И така. Искаме да ви докажем, че е напълно възможно със собствени сили да създадеш райско място, на което да живееш и да просперираш и да процъфтяваш.